Започваме сега да редиме римата, с която направо ще изпиеме рибата. Сега ще си говориме за снощи на черешната, но дай да не твариме, защото главата ми е в мрежата. Мелмак, това е на Алф планетата, главата ми е като на Халей кометата. Лудница, вие знаете какво е, времето е мое. Аз не съм виновен, че ще гледаме перое. Няма да те чакам, няма. Аз отивам там, където щайгата е най-голяма. Ще читкаме на Дарса, викаме за Барса. Номер 8 Силвър, център нападател, пак ще лапа Барса. Парите като жар са, направо суперстар съм. Пари ми на пръстите, когато при хазарт съм. Аз съм българче, обичам бос поледе на поляната потичам. Силвър се наричам, искам беби тебе да събличам. Този хит сега ще ви увличам, бързо се обличам и римата насичам. Да боли, да не ти върви живей като нас. Ние сме различни. Да вали, да си без пари. Ние сме различни, доста етични. Хазарта практикуваш И не му умуваш, на кого рубуваш? от ушите обуваш, балони не купуваш. А що не ходиш да се излекуваш? Причиш от доктор, бикините събуваш. Мой свят! Кой иска китите да му валят? Дай да влезем бойния отряд, да си пушим на гилето в бия, защото тая вечер кака глория ще е наряд. За бизнес си говорим на болището, простотията е чепим от игрището. Съдията, съдията ако искаш пък аз или пък той мой, да няма лев завой към брадатия пробой и да идеш да посидиш ти на стария обой, защото там ще ти направи един модерен петобой. Да боли, да не ти върви живей като нас, защото ние сме различни. Да вали, да си без пари, ние сме различни, доста нетипични. Кажете ни нещо за живота на комсомолци. Да боли,